Здравей, Петя. Здравей, Даяна. Излезе ми сега съобщение, че ме записваш. Записвам те вече, правим интервюто. Добре, Интервюто. интервюто. Обсъдихме рекламната стратегия с рекламния директор. Да, да. Как е да си рекламен директор в творчески проект? Интересно е. Интересно е. Мисля, че само това не бях била към Академия МАТ. А, всъщност много неща не съм била, но и много неща съм била. Но да, не се бях занимавала конкретно с реклама и интересно ми е, защото ние всъщност сме цял екип. Всеки измисля по нещо интересно. Аз координирам повече, което обичам да правя. И Не само ти, просто имаш и доста опит в IT сферата и в наблюденията над работата на социалните мрежи. да, бих казала. Бих казала. Така Какво че е да. най-интересното в този проект за теб? Те са много неща според мен, но Най-интересното е, до голяма степен ми е интересно, че е театрално представление. Защото до сега съм участвала в проекти към Академия МАТ, които са свързани с музика, с партита, а, с книги, издаване на книгите на Милена Мат. А, различни дейности сме имали, пътувания, но театрално представление аз лично не бях участвала. Така че ми е много ново и интересно. Много ми харесва екипа, който се събрахме от доброволци и така доста добре си партнираме. И, а, и да, всъщност човек наистина научава страшно много за себе си в тези проекти. какво научи ти за себе си като бизнес ангел? Защо според теб Милена ни нарече бизнес ангели? Честно да ти кажа, а, честно ти кажа, още не съм сигурна, че разбирам напълно, но знам, че нейната идея е факта, че сме доброволци, т.е. ние сме като ангели, които помагат на човека, а, към който в случая се случва проекта. Тоест, това е вид стартъп, който в случая правим за Катя Казакова, в който да можем да й помогнем с нашия труд, да развие повече от своята дейност, да бъде по-популярна, да открие повече неща за себе си като творчество. Така че мисля, че това има предвид Милена с Ангели а, като грижа и като обич, но и като професионализъм, като искреност. Да, защото също това е най-важното, когато ти имаш вдъхновението и да реализираш една мечта, защото тя и Катето си я каза, че спектакъл е една нейна реализирана мечта. И е много хубаво, когато пък за теб седят такива хора, които работят за реализирането на твоята мечта. Точно това е. Да, да. Да. Наистина е Кое хубаво. беше най-интересното за теб в проекта? Мисля, че този път, поне за мен, най-интересно ми беше разнообразието от хора, които се включихме като доброволци. Тоест, имаме журналист, имаме хора, които са повече се занимават с дизайна, хора, които се занимават с по-организационно, имаме технически лица. Тоест, дали цялото това разнообразие от много-много хора към академията, които се включихме и всъщност начина по който се допълваме всеки с талантите си, с идеите си, това така ми се струва най-интересно този път. Не, че друг път не сме били по много хора, но някак сега, може би заради естеството на проекта, наистина са нужни различни хора, различен тип хора, различни професии, различни а, роли, които се заемат. Да, и Някои затова е. изпълняват по няколко роли, което също Да, е интересно за мен. точно така.
Да, както ние с теб Позиционирани сме се на... занимаваме и с купона за след това. Да. Провокирани сме от всякъде. Да, а и ни се отдава. Всъщност, как виждаш ти развитие в екипа? Защото ние с този екип не работим. Тоест, аз и ти, с Катя и с Ани, и с Дари. Работим вече по енти проект. И Петко, и Марги, и Ники. Вие с Ники много сте работили, и то по много сходен такъв проект. Та мисълта ми е как виждаш развитието като надграждане в работата, по проектите. Мисля, че всички ставаме все по-добри професионалисти. Като казвам професионалисти, имам предвид, ам, че ни е все по-леко, по-лесно, ни е по-забавно, ни е, самата работа ни е по-забавна, но най-важното от всичко е, че не се връзваме, не ги приемаме нещата лично. Имаме проект, супер, действаме и нали, никой не се занимава с кой какво, някакви такива дребни неща, да кажем. Каквито, смея да кажа, че в първите проекти може би повече имаше така сблъсък на личности и на характери, докато сега ние просто си действаме и просто се получава. Така че за мен това е доста голямо развитие. И то идва, Израстване. да, и то идва според мен от самото палово носле. Защото това е всъщност същината на това същество, на този герой. Да, за мен идва основно от Милена, макар че и наследство идва през нея към нас, но истината е, че тя изключително много работи с нас, точно за професионализъм, за лекота, за радост, така че това наистина се вижда и в проектите, в които участваме. И е наистина страхотно. Да, много е красив е целият процес. Аз всъщност, правейки интервютата, си дадох сметка пак по нов начин и то провокирана от Милена да ги случа, че всеки един от нас е искал да се занимава с театър под някаква форма. Почти всеки един от нас. Защото Мгм. сме към края, нали, на процеса. И това беше много интересно. Как ние си взехме всеки в дозата му необходима от театралното изкуство, от изкуството на живата игра. Да, не се бях замисляла за този ъгъл, но сигурно е така, да. Еми, да, аз ги питах Ани и Дари и просто в процеса на разговор стана ясно, че и двете са искали да се занимават с актьорство. И беше много забавно. Интересно. И аз си казах, я виж, нали, как ти се дава точно Да, да го изживееш това. Да го видиш да си в него, да прегориш и после, ако искаш, нали, да го да. действаш. Да. Да, интересно, наистина. Аз лично не съм си мислила, не съм си мечтала за театър конкретно, но както казах, на мен винаги ми е интересно да организирам нещо ново, а, защото нали, организацията като организация на хора, на ето сега места, покани, реклама и така нататък, но всеки проект е специфичен, нали, в случая театъра е нещо специфично. Ам, Преди това всичките събития, всичките пътувания, нали, има си специфика и е интересно така, като е различно. Със сигурност, да. То всичко е пътуване. Сега това се замислих. Че Да, всичко е пътуване. Да, било то пътуване, организирано пътуване наистина, или спектакъл, всичко е то пътуване. така е. А колко пъти сме си правили такива импровизирани спектакли по време на пътуване, ако си спомняш, както колко пъти ни е имитирала и ни е забавлявала с нейния страхотен талант. В Аз не смисъл, съм присъствала на пътуванията с спектакли, между другото. всяко пътуване с Пропуск. Милена е така разнообразие от различни дейности. Тоест, тя наистина успява да съчетава от всичко. Тоест, и
и от мъдростта, и от споделянето на всичките неща, които ни казва, които идват като ченъл и като знания. В същото време, нали, капенцата, смеха, в следващия момент нещо, което е много така, примерно на някое по-свещено място, си по-смирен. Нали, от всичко има. От всичко. Да, уникално е наистина. М. Еми, да си Истината е, че пожелаем... сме направо сме щастливци да имаме учител като нея и пример като този, който тя ни дава. Така че аз използвам да й благодаря за това, че бях избрана за този проект. Аз кандидатствах и се радвам, че бях избрана. За мен е наистина огромна Веднага ли чест. усети, че искаш да се включиш, когато тя пусна формата, да я наречем така, да кандидатстваме? Да, Да. Да, да, ние бяхме веднага. едни от първите. Да. Просто ме дръпна някакси, не знам, просто знаех, че искам да участвам и се радвам, че участвам. Аз, да ти кажа честно, изобщо не знаех какво ще се случва, но и аз знаех, че искам да участвам. Да. Да. Да, благодаря, да си пожелаем още много такива проекти, красиви, интересни, водени от Милена и Академията. Аз със сигурност си ги пожелавам. На всички ги пожелавам, но и на себе си ги пожелавам, защото а, не бих пропуснала проект на Академията. Не бих. Да. И не бих пропуснала проект с Милена Мас. Просто това е... Не може да се опише с думи. Защото е на Злато. практика. Всъщност не може да се опише, защото е на практика. Нали, много неща ние може да си говорим на теория, но това е жива практика и просто е несравнимо като опитност. И Така че несравнимо благодаря. като процес, да. Като М. процес е изненадващо много. Да, и се разгръща така години наред. Много е интересно. И се разгръща и в... м, не просто години наред, то се разгръща в професионалния ти живот, в личния ти живот, във всички аспекти. Всъщност този професионализъм, за който говорим, той става професионализъм на всички нива. Ти просто порастваш. И то по такъв готин начин. Виждайки какво твориш, а то това е Да. всъщност. Ти не можеш иначе да го... Може някой много неща да ти говори, но това, че ти го показва на практика, чрез твоите действия, М, за мен е... Да. да.